На първо място ще покажа японският любовник, която има голям интерес към нея в последно време. Това е стар роман, който преоткрихме и мисля, че е много популярна. За почитателите на дамския роман Даниел Стил, това е нейното последно заглавие. Какъв вида? Един изключително интересен трилър. Надявам се също да стане популярно. И отново роман с изключителна тематика. Много интересно. Книгите на Стойчо Керев. Това е неговата втора книга. Въпрос на гледна точка. Това е общо взето. Ние издаваме предимно преводна литература, но ето намерихме време да покажем и български автор. Тази година забелязвате ли по-малък интерес от към читателите, по-малък наплив, отколкото предишните години? Може би една идея по-малко, да, но четящите хора идват винаги. Идват, разглеждат, преценяват. За съжаление, напоследък всеки прави сметка колко и какво да купи. Но четящите хора идват и пазаруват. Всъщност съм тук на панаира на книгата заради възможността да видя толкова много издателства на едно място, да потърся книги както професионално в работата ми, така и за него. И има доста добри намаления и интересни предложения и за това съм тук. Основно търся детска литература за него. Не пропускам алея на книгата. Всяка година и пролет и есен, когато я има, съм тук. Днес просто... Не знам, реших да се разходя, имам три момиченца, взех по нещо за тях, взех и нещо за себе си. Сега съм на вълна известни личности, Думът на Гучи в момента. Купих си някои книги за последната императрица, Велика императрица, примерно. Мога да ви покажа. Между другото си взех една на българска авторка, Ана от Острова. Много готино изглежда, препоръчвам. Звучи много добре. Има много неща, искам да си взема. Не за всичко мога днес, но се надявам до края на седмицата да се справя с още някои желания. Примерно Мерилин ме завладя на един от щандовете. Ще видим, дано да успея. Книгите, които аз смятам, че са заслужаващи вниманието, са тези, които имат хубави текстове, хубави илюстрации и дават нещо на децата. Ние от издателство Миран да правим детски книги, които да радват и очите, и когато и мама и татко четат, и ушите на децата, и когато децата сами си четат. Просто да е, всичко трябва да е красиво, трябва да е приятно, трябва да развива. В крайна сметка хората го оценяват. Научиха ни, обичат, искат да книгите, които са израснали, които са били тяхното детство, техните майки, техните родители, техните баби и дядовци, които ги помнят и искат да ги предадат на следващото поколение.